Здравейте, приятели! Бих искал да ви кажа към май месец 2026 година колко струва едно посещение на плаж в Гърция. Малка бира 6 евро. Ето е тук. Къде е? Вижда се. Ето го. Малка бира 6 евро, фрапе 5 евро, пица, която освен че на нищо не прилича, а и няма вкус на нищо, 15 евро, вход по 5 евро на човек. Да, доста е готино. Днес сме на Касандра, на един готин плаж. И така, за едно посещение на плажа, от сутринта до към обяд някъде, имаш 3 бири, т.е. аз ще изпия 2, жена ми една, по 6 евро 18, фрапето 5 евро станаха 23, пицата, която за нищо не става, станаха 38 и 15 евро за вход на тримани станаха 53 евро. 53 евро за едно идване. Предполагам, че след обед, като дойдем, отново ще направим същата сметка, т.е. сложете си едно 100 евро за посещение на плаж на ден.